Добър ден! Всъщност при вас може и да е вечер. Здравейте отново, зрители на играта Конунг 2 с 2,5, пардон, с Велиславна. Доста напреднахме с вас. Вече имам трима наемници, Аруполк, Кримхилда, Ворон и Крок. Аз самия съм ниво 8. Сега мисля да разчистя сетата и да се впусна в пещерата, за да мина от другия край. Нямам бледа представа какво ме чака там, но единственият квест, който ми остана, е лагера на жълтите кучета да го разбия. Те там са под 10-то ниво, примерно едно 15-ти на жълти кучета, което само по себе си е абсурдно, аз някак да се справя с тях. Така, тия май искат да ме ръмбят. Е, добре бе. Добре бе. То обаче и с лъкъма наляга. Паяче. Си проведа битката така тактически, както я провеждах с предните жълти кучета. Това е 6-то ниво. Смятам да го опърпам малко. Един падна. Остават двама, които са наточени. Опа! Това не е никак хубаво. Опа! Не. Не, бах ти работа е! Защо е? Гледайте колко съм глупав. Само колко съм глупав искам да отбележите. Пардон за кашицата. Просто вбесявам от някакви такива глупости, които правя. Трябваше много по-рано или да изпия някакъв еликсир. Но понеже Велиславна така наточиха, се опитах да говоря с нея, да ги излекувам всичките. Крок обаче малко го поубиха. Опа. Сега ще пребягаме едно добро разстояние. Не! Гледайте, една стрела вкачат ли ми и край. Всичко приключва. Кой? Хубаво е лека полека да изпадат. Едния еликсир за Крок. Тая битка ще я взема. Трябва да направя някаква апокалиптична глупост, което в никакъв случай не се съмнявам, че може да се случи, както е тръгнал. Ето! Защо шибаната Кримхилда
Ворон няма еликсир в себе си. Защо по дяволите? Гадинки. В отряда е странени това онова. Лесна е чаща. Много добре. Гадините не ме нападат вече, аз нямам понятие защо. Няма да се поинтересувам, понеже нямам желание да ме нападат. Всичко в крок. Тия неща вече ги имам. Кола за Кримхилда. Стрели за крок, може би ще му свършат работа. Една броня за крок и каска, която той не може да носи, Кримхилда ще я носи. Изпита колба и допълнителни стрели ще ги прехвърлим в Кримхилда. Щита също. Така да видим какво от това ще... Той нищо не мога да носи. Ще му трябва малко издръжливост. Кримхилда за сметка на това ще си сложи едни стрели. Крок ползва арбалет идеално. Стрели и за него. Ярополк вече има стрели. Велиславна ползва лък, но има стрели за арбалет. Изненадващо. Откровенно. Много изненадващо. След някое време, не след някое време, всъщност сега ще го направиш и прехвърля стрелите на Кримхилда Ворон, за да може от нея да се разпределят те по различните бойци в партито. Кримхилда с лък, оу! One shot, one kill. Някой да е вдигнал нещо евентуално. Ярополк е доста близко. И това е в общи линии. Кримхилда също не е кой знае колко далече. Уау! Стрелбата е изключително добра. Едно чудовище е убило и Велиславна. Това се мога го гонят една година. Уляла! Кримхилда наистина... Наистина... е... имба на макс. Нямам идея какво се случва с гърлото ми. Не се оправям доста време. То това не е кой знае колко важно за момента. Ще излезем от този край. И следваща дестинация — Огнената пещера, през която се очаква да излезе от другия край на планините. Сега нямам идея какво точно дървесния горския кладенец го експорнах. Къща на Баба Яга отговорих на гатанките. Жилището на знахаря Живодер. Я да го опустошим вече. Крайно време е напълно да бъде опустошено. Него го няма, той е убит. За него е много голяма жалост. Те се тренират тук върху труповете. Според мен вече е крайно време да бъдат пребити. Гадините силнички ми изглеждат, но нищо не се знае. Ау! Велиславна бива нападната. Това никак не е оптимистично.
Те са доста силнички. Наистина явно е кофти да застане човек на пътя на прогреса. О, Велеславна и тя раздава доста мощни шамари. По за 3-4, но за момента поне контролира по този начин самата битка. Да не отнася чак толкова удари Крок, въпреки че той си носи доста добре ударите. Това чудовище е мое. Серия, много добра серия. Яро Полк е качил, както очаквах. Издръжливост му трябва за тази брадва. Тя има 256 атака, за разлика от меча, който има 346. Издръжливост му трябва и за бронята. На Прима Виста няма други неща, които трябва да слага, така че вдигам само издръжливост до 60. Още едно ниво за самата броня. Казнечно е дело. Дигна го още да е до 10. Щом си трябва. Аз ще да го вдигам на Велеславна, но някак си така стеках обстоятелствата, че не го развих, в крайна сметка до на макс поне. О, умутници. Тия няма са толкова трудни, според мен. Винаги съм възприемал блатните тролове като по-шибани. Блатняци или как трябва да се водят? Умутниците. Атака. Определено това не е добра стратегия. Доста мощни туи. Даже не знам дали не му подмина кръвта без иска, но... Не са силни ли? Не са силни ли? Кой е с 30, бе? Ти ли си с 26 си? Ярополк не е хубаво да отнася целият побой. Крок също доста стабилно понесе щета. И Крок пак е на пътя на тоягите. Дайте му колба на това момче. О, 0,20, много добре. Той не му носи колба. Е толкова претоварен, че... Седмичка. За него. Хайде. Хайде. Под ножа. Под ножа. Уф! Качват лека по лека. Паят си 12-то ниво. Имам чувство, че тия ще са най-трудни. Паяците, понеже те... болотниците... Също. Нека обаче да се върна, да се налекувам. Да си се поправя. И да идим... през другия край на пещерата. Понеже напълно достатъчно ми идва топ побой, който отнесах.